вечер, уважаеми госпожи и господа! Изпълнили сте зала Яворов, добре сте дошли, почитаема публика! Добър вечер и на вас, уважаеми зрители на българската музикална телевизия! Настанихте ли се добре? Да, покажете го с аплодисмент! Чудесно! Днес ви очаква една среща с неповторимите, с доказаните музикални шедьоври на човека с мисия да остави диря в музикалната съпичница на България. Сигурна съм, че ще бъдем свидетели, може би, на най-големия хоров концерт, защото вярвам, а ви и приканвам да пеем заедно. И съм сигурна, че това нещо ще го направят и зрителите пред малките екрани. Но сега, нека най-напред чуя, ама наистина, вашия бурен аплауз за юбиляра! Добре, добре! За човека, който навършва днес 70 години! И отбелязва 50 години на сцената! Песен за своята публика! И за това днес, на връх рождения си ден, да, точно днес е неговия рожден ден, 11 март. Той ви подарява заедно с община Благоевград чудесния концерт-спектакъл, който е наречен Длъжен съм ви с песен. А да не има човек, който не я знае тази песен и не я пее, ще проверим сега. Тук съм се родил аз, 1947 година.
Е, това е къщата, която виждате отзад. В тази къща съм се родил. Тук всяко кътче, всяка трънка, всяка дръмка, всяка издатина ми е толкова позната до болка, че детските ми години са минали точно тук, в този район. Дори сега в момента, в който говоря, че очите ми се пълнат със сълзи. Това е моето детство. И за мен е много скъп спомен това, като се връщам тук. И мога да кажа, че целият ми живот е минал така, с песни, с музика, с настроение. Имало, разбира се, и тъжни моменти, но тази любов към песента идва от самото моето детство, като имах предвид в какъв край съм роден, село Цапарево. Това е едно, бих казал, музикално село с традиции. Носи духа на македонската песен, начинът, по който я пее от сърце, изказът, орнаментиката, всичко това, може би, така са някакви наследствени белези, останало от времето, духа на македонската песен е в него. Според мен той е един от най-известните и най-популярни македонски певци в цяла България. Същевременно, наред това, той е един от най-обичаните певци от публиката, тъй като той е отдал така голяма част от своя житейски път за пресъздаване на традиционната песен и за нейното сценично претворяване. Фес 92 година от Сандански, където аз за пръв път изпях песента Прошки. Песента Прошки по текст на Иван Кантуров първоначално ми хареса му да стане хит. Не съм очаквал, просто може би можех да преценя. Наистина една песен много харесана и търсена така от слушателите.